И здравейте от мен, аз съм Хайде. FlashBG и тук с мен е FlashBG, но той отиде да... Сещате се. Да говори нещо с майка си, не знам какво. Не знам, викат го. Днеска сме в сървъра Magic World. И, както казах, той е с нов World. И заради това изтрих стария епизод. Да, сетнал съм си Waypoint. Върнах се. Да, ето го и FlashBG. Защо така ми лаги? Сигурно защото играе на фа. Той на мен ми лагва нещо. Аз ще 8 чунка. Да, бе, как ще качвам толкова малко FPS-а. Това е сезон 1. После като сменим World ще правим и сезон 2. Да. И както виждате, в момента съм в минута, но нали ще изляза заради вас. Има лек смисъл, супер лек лаг в сервера, но преди беше много по-голям. В смисъл, логваш се и към 5 минути можеш да си флайкаш. Това ми е домашния любимец, Джони. Така. Той е кошка. Сега, това е моят хоум. Влизате и се започва с чест рун. Всички честове се отварят. От 58 Iron си направих тия инструменти тук. Даже 59. И броничката. Това е моята спалня, която е Не много... ми достига един чест. Не знам, може да съм намирал и още Iron. Факт, човек, на мен не ми достига един чест да си го сложа. Всъщност повече си. И това е моята спалня. Айде да лягаме. Аз само ще сляза да... Аз ще копая тази нощ. Да намеря някакъв грозен кейв. И това означава, че и аз ще купа тази нощ. Но първо трябва да събера дърво си направя. Да, първо аз първо ще спа, пък после ще копая. В този епизод ще си показвам развитието. Това е къща на Марто, която ще видим после. Жони, снеза си ми кованца. Ще те оцеля. Мисля, че има няколко процента по-голям шанс, ако оцелите кокошката с яйцето, да Ви се падне малка кокошка. Да. Тръбия са. Какво прави зад къщата, буклук? Аз ли? Давай, ти бе. Не, ти си пред къща ми. Не, зад къща ми. Не, пред къща ми. Аре, лагай, дебел. Ей. Хора, това ще е първата ми паурейца в супер якия сервер, в който бях прият. Пуснах кандидатура и ми приеха. Да. И сега лягаме да спиме. И ще копаме на следващия ден. Аз трябва да си крафта няколко киркита, ако се чуете как ми се отваря чествата, естествено, че съм слабчета. Че аз не съм си крафтнала врата от толкова време имам тази къща. Крафтни си, но не я слагай точно сега. Може да я сложиш, защото ти преди да я сложиш, аз ще вляза. И тук има, както виждате, пържолки. Аз си открадна малко. Не дей! Ай, късно. И да, това е къща на Марто. Това му е грозната спалня. Която е хубава. Да, много хубава. Мен ме кефи. Само, че това да беше... Ти това по-добре го направи от такова. От планкове. Не, мен така ме кефи. Все едно човек. Ма тук е малко тъпо така да имаш врата. Що? Защото е тъпо. И останаха... Чай. Али, аз имам точно каблстон, колкото ще ми трябва. Аз ще ти кажа точно къде да я сложиш. Ще видиш сега колко яко ще го направя. Чеса, аз трябва да си крафтна няколко кирки и няколко лопати. Само малко. Само... Омага, аз съм фул от кирки, бе, човек. Гледай са, имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Имам повече от 10 кирки. Чай да остана няколко в честа. И едно е така слабче. Знам, че ще да е по-добре с каблстон слабче. И тук трябва да има каблстон. И няколко лопати да си направя. Само малко. Аз нямам стикс. Имам. Ето, готови сме. Къща му вече, входчето му стана по-яко. Ето. Да, имам и 7 лопати, готово. Сега слизам в мината, може би нищо не виждате. Чувството е взаимно. Чей, сега да си взема крафтинга. Аз си вземах крафтинг тейбъл. И съжалявам, че толкова време нямаше клип.
Просто един наш комши правят ремонт. Да, хора, съжалявам, че вчера качих само клип, който е 3 минути, но просто не ми се снимаше. В смисъл... Да, сещате се. М, Да, човек, те ще гледат как правим бренч майнинг. Какъв бренч майнинг, бе? Оф, бренч майнинг. О, мага, намерих си част от къщата. Сериозно. И да, хора, този епизод, както казах, ще показвам много осите. В Plains Biome сме, спална е на така 3000, не, 3360 ча. Точно от моята къща 3361 блока от нищо ни. Да, това не го гледайте. Аз не си сетнах кой point на храна. Няма команда Гошо. Трябва да сложа команда Гошо. И както виждате, Клеер лага е много готин. За какво Клеер лага е безмислено? Да, мен вече един път ми клеерна итемите на стария World. Защото сменихме World-а. Все пак 83 мегабайта World не се пращат толкова лесно. По Skype. Да. Ща. Не, човек, не по Skype. По какво друго мога да го правя? Фейсбук. Да! Шегувам се. Намерих айрон. Окей, аз сега ще изгрия в цялата къща. Ако го направиш, аз ще изгрия по твоите. Окей. Не плаши ме. И сега ще ви покажа нещо в номарото къщата, което е това. Какво им показва? Че зад една твоя стена има тайна дупка. Ти си я копал. Не съм аз купал, не е вярно. Аз съм фул помощ. Че ще изхвърля някои итеми да ги клирна. Като това, като... не Ето и е тайната базичка на Марто. Той си я правил сам. Не мислете, че аз съм му я Това правил. тайна базичка, бе, човек. Тук имаш една тайна база, бе, сега не си правиш, бе. Скрих си я тук. Служили си два стон бриката, не се вижда. Ела да ти я покажа. Аз не помня никаква тайна база да съм правила, макар и. Даже двамата Я правихме, бе. И ето го Марто, който къде е копал мина? Бат, ти си копал мина точно до къщата. Не знам. Така, аварийни случаи. Както виждаш, съвсем нормална къща. Да. И тук какво виждаме? Опа, сори! Щепи ми се кирката, като те ударих. Това, бе! Това тази дупка, а? Що си стои? Тая тайна дупка. Това тук ще ми е бункера. Като те нападнат, крий пари. Много грозно. Човек, за какво го направи така? Аз само мене... Сега ще се забавлявам. И хора, това, което чувате е... Ужасно скърцано. Не, това е просто върху простора ни падат всякакви бокуци от строежа на нашите съседите. Това е нова дума. Искам и аз така. Абе, ти си влизаш ли в минута днес? Да. Все едно ще майваш в епизода. Да. Ребята. Не знам какво ще правя. Аз какво да правя, човек? Хората да гледат как си строя стаите от къщата. Да. Да, бе, да. Аз в мен имам 9 торча, така че като се приключат, излизам от къщата и почвам да ти грифам къщата. Шегувам се. Да не си посмел да ми слезеш в мината. Не, да не съм. Аз имам по-интересни занимания от твоята мина. Какво правиш? Не, разхождам се с така. Пранкваш ме, нали? Не. Не, изобщо. Не, бате, искам да видя точно как си направил детайлите на къщата. В смисъл, защото искам да си направя аз така на синглплеер. Копирач. Не, ще го не съм. За какво искаш да я гледаш смотаните детайли? Защото ме кефи. Не, тя е една къща. Що бе, нещо си няма на къщичката, супер си. Знам, аз
У моя сървър съм си направил също, обаче тавана е от Wooden Planks. Само от Wooden Planks и пода също. Да, Март си е отворил сървър, който не иска да влезе. Сървъра му е много... Не знам. Не знам, много е як, не лагва, а ти викаш, че хоста ми ще бъде гати хабна. Еми, преди са старите О, интернет. ма го намерих лава! О, намерих кейв, човек. Ако има диаманти... Не знам. Обаче, ако... Ти гърмия къщата с TNT. Не. Ти откъде ще намериш първо материали? Факт, човек, това е страшна операция. Оставам една нощ, убивам няколко крипъра, отивам там някъде при някое езеро и така. Човек, това е... Тук намерих кейв. Кейв, там има кейв. Браво. Че да се кача горе. Да бе, тук няма диаманти, бе. Сега ако се случи като в моя сървър да намеря диаманти още. Аз в моя сървър, между другото, намерих много диаманти. 10 диаманта намерих. Ето я пещерата. Тук някъде трябва да е. Ето я, човек. Намерих кавец. Окей. О, тук има лава. О, Че да супер. видя на кой левел съм. 25 и няма шанс да намеря. Крипър! Има шанс да намериш крипър. Да, бе, само. О, човек, аз съм 25 лева. Няма шанс да намеря крипър. Виж го, Това. О, намерих лапис лазули, обаче няма айрон кир. Лапес мазоли. Лапис мазули. Ето, оставай с тон кирка да скопа. Тогава го копам, ма. О, намерих емералд. О. Аз у мене имам крафтинг, бе. Мога да си изпеча това и да си крафтна. Ама нямам дърво. О, аз сетих какво ще направя. О. У мен имам саплинг. И имам и 3 кокала, сега ще намеря, имам 2 купчета дърца, сега ще посадя дърво в пещера. То може да чупиш бедрок, като посадиш дърво и той зарасте. Това е епичният момент да порасте дървото. Ще бъде епик. Човек, ево само да видиш нещо дали ако ми се получи в къщата. Не порасна. Ево да видиш дали нещо ми се получи супер тъпо в къщата. Аз съм в мията, така че... Окей. Ще ми донесеш ли малко дръвце? Малко какво? Малко дръвце. За какво ти е пък драфте? О, аз ще изкопая това лапис мадули. Да бе, още един крипър. Слайм топки, човек! Това означава, че тук има слаймове. Слайм топки. Пък ендърмен. Намерих ендърмен. Човек, кара, моля те, да ево. Фак, грозен крипър. Але и не, домашни ми любимец! Жони! Жуни. Жони! Ева, така. Жони. Жуни. Влизай, Жони. Къв си ти, бе? И хора ще се върна след малко. Какво правиш, бе? Еми, ще видиш като... Имам чувство, че ще се изнасилваш домашния любимец. Ело да ми виж къщата, виж колко яко я направи. Карай, ело. Добре, так му взема и малко дърво. Защото намерих емералд. Това означава, че ще намеря и диаманти. Не означава. Не означава. Добре са. Хора, абонирайте за мен, абонирайте се за Flashpain Bulgarian. Бе, тапа. Абе, какво си правил, бе? Що си ми запушил минът? Що си я запушил? Защото ми беше яко. Аз ще ти запуша къщата, ти ще видиш. Окей, ама първо трябва да видиш как се е получило. Какво си правил? И ти останахме един подарък. Върнахме се, хара. Ето го Марто, както го виждате. Отивам да го килна, защото ще ме пранкне. Какво стана? Бъгна ми се нещо ми е граф. Ай, той е пранква! Щупих ли той е?
Али, ела тук, бе, ще мреш в кофета, бе. Али, аз нямам кирка, бе. Чакай, така не е често, така не е. Напротив, честно. Окей, бе, мати, окей. Щом ти си ме пранкнал. Опа, легнах си на леглото, сори. Ама ти имаш един чест с кирки. Фак. Мри, бе, Калстон, пранквач. You are a pranker. О, Този клип стана як. Какво стана? Какво стана? Стига. Али, аз съм наспал. а, Порт. порт. Порт друг път. Казах ти, че спирам с портовете. Окей, хора, това беше за епизода. Аз бях Марко Порт.bg и с мен беше ваш Бен. Епизод беше доста така... Саднат. Да, сигурно се не само беше весел. Това бях аз Марто Порт.bg и до следващия път.